Здравейте всички от VBOX серия, аз съм Крисионова и сега ще ви покажа как да си направите писта на револт. Така, като за начало, колкото искате да ви е голяма. Примерно, аз ще направя максимално. 20 на 20. Така. Да, сега, слагате стартовата линия. И ето, сега, то може и с звездички, може и... Сега ще ви покажа как. Ей с такива. Но аз предпочитам с звездички. Примерно, правите... Толкова. И сега можем да използваме... Ей това. Примерно, с спейса го въртите. Така. И сега ще ви покажа един трик. Хайде бе! Въртите, нали? И с с Х и З може да го вдигате и може да го снижавате. Така. Въртите го. Отново отгоре може да виждате едни числа. Така. Сега го снижавате с З. Сега тук вече може би ще ни трябват завои. Да. Ето и тези аз ги предпочитам, отколкото тези. Така. Опа. Сега тук между тези неща може пък да сложите нещо друго. Примерно... хайде бе. Какво да сложите? Да ви може да сложите примерно... да равни ще сложим. И после ще правим другите неща. Така. Забравих с това тирето, дето е от дясно на числата, дето са там в края. С него въртите пистата. Ето. Да. И сега ще ви покажа пак още един трик. Може да оголемявате завоите, примерно с Х-то ги оголемявате, а с З-то снижавате. Примерно аз ще сложа голям завой. И да видим. Идеално. Опа. С Enter поставяте. И тук вече може да сложите различни неща. Примерно, много малко ми забива. Ей това. Това е на скокчета, нещо колкото скокчета. Ето виждате как че на вълнички. Все едно. И тук след това може пък да сложите. Да пробваме и с това. Може пък. Аре бе. Може да сложите и така. Може след това... Не. Да, всъщност. Отново зъби. Ей, така виждате, че стана добре. Не знам колко ще е добре, докато играем. Така. Сега тук може да сложите пак. 1-2 прави. Така. Тук вече ще трябва да свиете. Или може да не свиете, може нещо друго да направите. Ето, свихме. Сега тук вече може да сложите и тунел, ако искате, аз ще го сложа. Escape цъкате, за да получите това. Нали знаете? Не, може да не знаете. Къде... Значи, това пиано. Като цъкнете Z или Х беше, виждате как се получава една такова, като все едно затръгвате за тунел. Сега вече взимате тунелът и започвате да го слагате. Хоп, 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 хоп. Хайде бе. Хоп. Добре, стига толкова. Сега ще свиете. Какво е това? Добре, няма значение. Тук пак може да сложите 1, 2, 3 прави може. И това вече е скок от тунела. Скачаш директно от тунела навън. Опа. Искам да го махна това. Цъкате делете. И това маха.
Ей сега тук вече може пак 2-3 прави. И ей такива. Омага. Тук ще трябва да свия. Тук ще направим такова мъничко скокче. Защо превъртях така? Добре, този път ще сложи такова. Няма нищо не може да се прави. Малко и стихия завой се пак. Да, ей тук вече може да има такова. И тук вече са си прави. О, хайде бе! Ето и тук ще сложим острото. Оф! И ето пистата ви е готова. Сега сложите пикъпсите. Тези, които ви дават разни оръжия. Дават ми масло, примерно. Слагате с Space. С Enter. Имате право на 6 да сложите. Тук. Сложих. Тук. В тунела ще сложа едно. Тук. И Escape и Yes цъкате. Off. Save. И тук вече, как се казва писта. Примерно тест. Enter. И тук предпоследното, за да ви се зареди пистата. Вече пистата ви е готова. И се върна след малко, докато влезе в Revolt. Така, върнахме се в Revolt. Сега. Цъхте така. Ето ви един код, за да включите всичките първи карнивал. Ето ви всичките. Добре, ще взема тая. И ето ви е пистата. Revolt Test Track. Цъкате и тя вече ви е заредена. Сега тъмън да ви покажа как. Тъмън да ви покажа играта как се играе, такова. С стрелките и си приготвяте контрола, ляв контрол, за да като вземете пикъпсите, да стреляте с тях. Примерно ракетки като вземете. Ето. Първи. О. Да, това беше ето масло. Изсипвате го, примерно. Ей тук, с контрола. Това беше яко. И това беше яко. Това е ток. Когато някой дойде до вас, в лявия горе нъгъл виждате какво ви е дало. Когато някой дойде до вас, може да го пуснете и той ще застане на едно место за броени секунди. Вие може да си правите и по-различни писти все пак. Не са такива. Гледай го, пази се, бе! Махи се! Малко скокче. Добре, игра за... Не знам кой път тази игра. И още все още не ми е омръзнала. Масък се с масло. Пазете се от тези гюлета, те ви забавят като ударите. И да, ето финиширах първи. Дано ви харесва тази игра, изтеглете си я. Много е малка, много лесно се инсталира, само трябва да разархивирате. Дано ви е харесало. Чао!